отново в моя YouTube канал. За тези от вас, които сте нови, здравейте! Аз съм Лина и се радвам, че сте дали от времето си, за да бъдете тук днес. Продължаваме с филмов маратон Коледа 2021, ден 5. Вчера най-вероятно съм ви разплакала с предложението си, така че нека днес да ви дам един малък повод за усмивка. Днешната ми препоръка е комедията от 1983 година «Смяна на местата». Братята Дюк притежават фирма за търгуване на акции в селско-стопанския сектор. Те са големи скрънзи, непрекъснато мислят за пари и за печалба. Това е тяхната движеща сила. Все спорят и все се хващат на някакви басове, за да разнообразят ежедневието си. За поредния си влог решават да разменят животите на един много успешен техен служител, Луис Уинтер III, и на един размотаващ се и бламосващ хората джипчия Били Рей Валентайн. И просто така, чрез връзките си, братята Дюк вкарват в действие плана си. Уинторп е обвинен в кражба и в притежание на наркотици и е вкаран в затвора. Неговите приятели и годиницата му обръщат гръб, уволнена от работа. В същото време Били Рей Валентайн е измъкнат от затвора от братята Дюк и те го назначават на позицията на Уинторп. Макар и крадец, Валентайн все пак има нюх за бизнес и успява да спечели на братята доста пари. Уинторп е съсипан, а Валентайн се наслаждава на новия си живот. Но в един момент и двамата разбират за облога на братята. Сега двамата трябва да работят заедно, за да въздадат справедливост и да накажат братята. Разбира се, няма да е нещо прекалено нелегално, не се тревожете. Просто ще е забавно. На помощ ще им се отзоват един преден економ и много умна проститутка. Мисля, че вече им казват секс работници в САЩ. Не съм сигурна. Във филма участват Дайан Акройд, Еди Мърфи и Джейми Ли Къртис. Дайан Акройд и Еди Мърфи са просто синоним за комедия през 80-те години. Режисьор на филма е Джон Ландис, а той е много, много известен с редица комедии през 80-те години. Но сигурна съм, че всички вие сте гледали видеоклипа към песента Thriller на Майкъл Джексън, който също е негово дело. Най-хубавият музикален видеоклип някога. Някои хора ще кажат, че този филм не е коректен в много отношения. Всъщност, аз мисля, че показва много точно какви са били проблемите, заради които сега има така нареченото движение Black Lives Matter, заради които в момента много актриси в Холивуд настояват за коректно заплащане. И все пак е необходимо този филм да се гледа. Хем защото е забавен, но и хем за да се види какво е било отношението и че проблемите, които съществуват, не са от вчера или от този ден. Ай, просто това е толкова приятно, когато гледаш как някой алчен, воличен индивид си получава наказанието. Поне на филмите можем да се насладим на такива моменти. В реалния живот е много по-трудно. Но аз вярвам в кармата. Уверила съм се, че тя работи. Нищо лошо не съм направила. Тапанарът си го заслужи. Сам си го докара. И това беше ли видеоклип за днес. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, давайте един палец нагоре. Ако искате да видите още видеоклипове, винаги може да се абонирате за канала. Бутонът е тук някъде отдолу, вече и аз не знам къде. Преди всичко ще ви напомня да си бъдете приоритет. Дори 10 минути на ден са от значение. От много голямо значение. И се усмихвайте, защото животът е прекалено кратък, за да се мръщим. Чао!